Чайте, мърдай се, де. Защо Алекс не се мърда? Ето трябва да дойдеш половин час по-рано и по-духа. Студено ли че на ръката? Студено ли че на ръката? Да. Вижте, сложих на тавиците аз. Тук е. Какво има? Алекс стои. Какво е? А, защото треньора каза. Алекс! Наистина от Алекс пак. Излага се Алекс на филм. Вътре така. Значи той не е разбрал.
Марзеланко. Я не знаю,